Сред най-засегнатите населени места е град Две могили, където градушката е ударила два пъти. Ледените зърна са били с големината на орех и са съсипали напълно градините. Всичкото грозди, много грозди беше. Много грозди беше, нищо не остана на смъта. Той, което е останало, нацепено, всичкото, то ще изгни. Домати, пипери, всичко е отчукано. Всичко голи пръчки. Доматито, тъй коловите голи. Плача ми се, направо ми се плача. Доскоро имаше лед в Райграса, не разтопен. Е такива зърна. Зърна, може би като орехи беше. Всичко на земята. Градината беше чудесна. Всичко е опустошено. Поройният дъжд е отнесъл и асфалта по улиците. Макар общината да е кандидатствала за пари за спешен ремонт, отговор все още няма. Много силна вода и затлачени канали, шахти и всичко. Асфалта по улицата? Асфалта се надигна. То надигна се. Просто е непреходим вече. Бактисахме да сменяме биолетки, амортизатори. Не знам. Не е заговорено. Имаме проекти, подадени са към Междуведомствената комисия още есента на 2016. Март 2017 отново сме ги подали, но с този дъжд виждате, че резултатите стават все по-плачевни. От силната буря по пътищата в областта има паднали дървета, които се отстраняват от аварийните екипи. Работи се и по възстановяване на електрозахранването във всички засегнати райони.